двамата една мома любея, и двамата една мома любея, и двамата една мома любея. Та песен се пееше на Гергьов ден, когато имаше такива люлки. Ние тук също сме присъствали с такава въртележка на Гергьов ден. И на въртележката, когато се качат, а на люлката, когато ги люшкат, те почват да запяват тази песен. Сега дойде да пееме, обаче някой да им почва гласа, иначе не мога. Аз съм ги позабравила, аз много години не съм пяла. А някоя хороводна, дали ще се сетиш? О, има Стояне. Стоянеле, засвирили са кавали, засвирили са кавали. Побръшко. Стоянеле, в горната долна махала, в горната долна махала. Стоянеле, малка гилума черпеше, малка гилума черпеше. Стоянеле, на всеки чаша тя лива, на всеки чаша не наля. Стоянеле, Стоян се люто раздоти, Стоян се люто раздоти. Стоянеле, дали мочата да штруша, или момата да грабне. Да грабне или да вземе? Да грабнем по-старо. Тук на Стоянеле, дето пейте, се застъпват сигурно групите, нали? Да, застипат се. Едната група и другата група. А стъпките дали ще може някой да покаже? Ален Божур дай. Ален Божур в градина, Янеле любеле. Ален Божур в градина, Янеле любеле. Това са пее такива. Да, това са хороводни песни, нали? Да, хороводни песни. Викам стъпките, дали ще може на оная песен да... Ами то обикновено хоро се. Нищо, дай да го... А как беше Иван Иванка говори? Иван Иванка говори, Иван Иванка говори. Любе Ивано, Иванке, любе Ивано, Иванке. Що ли без нощи наоро, що ли без нощи наоро. Вася, нали ще може да покажеш тия стъпки на оная песен? Не Ален Божур, ами другата, предната песен. Стоян ли беше? Стоян. Ма тя паси така. Дето се застъпват двете. Да покажеш само стъпки. Две напред се, две назад. Нищо да... Стоянеле, засвирили са кавали, Засвирили са кавали. Се продължава. Стоянеле, в горната долна махала, в горната долна махала. Само да питам, дали имало пресипване на основната стъпка, да има някакво по-дребно? Нямало те се застипат, защото едната група пее, докато започне другата, тя продължава гласа. И другата си почва и не се чувства нещо недостиг на стъпка. Хорото си продължава. Не, освен основната стъпка, раз, два, няма ли такова пресипване? Няма в Розово, няма пресипване. Примерно на Стоянеле. На Стоянеле с тази песен участвахме в Копривчица. Аз бях много млада, хубава, с една домашна съдилка и бях задянала една толкова кукла с домашна, подготвена, пелена за моите снахи някога. И с нея, и германци, като ме видяха там, че са задяната и като дойдо, и като застана срещу мен и искат да ме снимат. И аз не знам германски, обаче им приведоха ми, че ще ме снимат, ама ако ми изпратят и на мен снимка. Обещаха ми и ми изпратиха 2 снимки. С цадилката, как съм се задянала и сме играли на хорото.
Ами да пращам и аз тогава. Съм Така те снимала. пратиха ми. И да ви кажа един случай, много ще ви е такова забавно. Когато бяхме в Копривщица, бяхме млади, казах ви, много хубави. Коя година, сещаш ли си? 90. И първа. 81-а, 86-та, това са 81, да, 81. Национален събор. Да. Имаме 2-3 златни медала от тогава. Да. И ти също си участвала тогава. О, Да, участвах. И бяхме семейни, ние бяхме 70 човека, 80. Да. И нашите мъже, дрянкова ракия, тук селото по такова, но с дрянкова ракия, и там беше с приспиване и решиха да си вземат ракии като по село. Занесоха, а на место, където бяхме, то беше поляна, така стръмничка. Насядали сме и моят мъж беше много хубав, симпатичен, тя го знае. И те две журналистки млади, като се завъртяха край нас, и сега трябваше мен да ме дигнат, да седнат те до него. И едната ми вика, много се извинявам, ама ако може да станеш да те снимам, да ти снимам престилката. Тук имахме една стара библиотекарка, Мария Млечкова. От нея бях взимала престилката и я шиях през нощта, защото всеки ден съм била на работа, ударничка съм била всеки път. И съм допуснала и някаква грешка, когато донесох тук и тя тук си сгрешила. Ами викам, то не може неща да блудираш и да не сгрешиш. И тя като рече, сега вече това маят. Твоята престилка има и грешка, те ме изкара да снимат, а мен вика не ме взимат. Ма ти не гледай престилката, те гледат ангел да седна. Тя едната вече седна и той ще да наливал на ръки и като тя дърпата пие. И втора да вика, ще прощаваш, ама ще станеш още еднъж. Защо? Я и страната съм седна. Ами вика да те снимаме и Сукмана. Викам, и къде ще изложите тези снимки? Вика в 4-тия национален, такова, вика в София. Когато да дойдеш, вика, ще се видиш. Станах още веднъж и те ми отнеха двете место. Като стана един смях, аз взех да натискам така отстрани, да му скимвам, да не ми дава ръки, ако ми стане нещо, да не стане, ние да сме виновни. И после ми вика да ние ми уналивам. Те като искат нека пият, та че сурка, аз се сурка, доди може да носят ракията, пие нас и така завърши. Ма то спомен ми остана за винаги.